Първата причина, че не ми харесва Любомир Зечев, е, че този човек толкова е неоригинален, че просто няма такъв ютубър като него. Има, но те имат много малко последователи. Той по някакъв случайност, защото българите много не са гледали американските ютубъри и мислят, че този човек прави нещо невероятно, супер оригинален, а всъщност всичките му видеа са копирани едно към едно. Не само, че краде части или елементи от американските ютубъри, добрите ютубъри, той краде цялото видео едно към едно и разчита на това, че българите не гледат американски ютубъри толкова, че това да го разпознаят и да им бъде скучно. И смешното е също, че той краде от хора, където те стават голями по това да правят напълно оригинални неща. Те са първите, които ги измислят и затова стават толкова голями, а всички следователно, нали, те не ги достигат до чорапите. А той мисли, че той се достигне същото като тях, като краде съдържанието едно към едно. Но вече, нали, хората, те, много от тях са гледали американските ютубъри и затова той не достига до никъде. Той последната година не е качил 1000 абонати не е качил. Той канала му е достигнал до където може да стигне. Най-многото му видеа, където той смята с тях да постигне най-голямия успех, са копирани едно към едно от Мистер Бист, старите му видеа на Мистер Бист. Той ги копирал едно към едно и той си мисли, че той ще стане българския Мистер Бист така. Ами, виж сега, ти няма никога да стигнеш Мистер Бист до чорапите. Първо, защото ти му копираш видеята едно към едно и, нали, да, стигнал си 100 000 абонати, но това вече е минало към максималното, където може да стигне с това нещо. И Мистер Бист всичко, което е правил, го е правил оригинално. Ти в тебе няма грам оригиналност и аз... Неговите видеа са супер скучни за гледане и аз, ако бях вас, бих се unsubscribe-вал от неговия канал и аз викам, айде хора, айде да му показваме, че ютубър, който прави оригинални неща, може да надмине Любомир Зечев, е така. И затова споделяйте това видео на вашите приятели и нека да стигнем над 100 000 абоната за тая година. Дай да му покажеме, че оригиналността има възвръщаемост, а не това да крадеш едно към едно тъпи видеа и да мислиш, че ти се стане с голямото нещо така. Затова абонирайте се за канала и пращайте го към вашите приятели. Нека всички да го видят това видео, какъв е измамник той Любомир Зечев. Иса си е направил една серия: мога да купа апартамент за 1 цент. Виса, ти ако не беше ютубър и цялото ти нещо, ти въобще не го правиш както нормален човек би могъл да го прави. Ти го правиш по всеки начин, пуска си по Instagram пост, кой иска да купи вода за 20 лева. Ами, Любомир Зечев, това някакъв нормален човек може ли да го направи? Това пък също въобще не е оригинално. Смисъл, това толкова много са го правили това нещо, даже не знаем кой е първия, който го правил. Вероятно и Мистер Бис го правил по някое време. Гери Вейнерчок прави такива видеа. Ти изцяло копираш концепта на някой друг и ти знаеш много добре, че не мога да го правиш. Затова пускаш постове по Инстаграм, кой си ми купи водата и така и така. Ма... Това толкова е неоригинално и толкова е тъпо това нещо. Ти правиш нещо, което никой не може да го направи и мислиш, че ти така си успял някакси да купиш апартамент за 1 цент и да покажеш на хората, че всеки един може това да го направи. Освен това, нали, ако беше възможно да си купуваш апартамент за 1 цент, ти защо въобще се занимаваш с YouTube, където ти изкарваш по-малко от 1000 лева на месец? То всички се мислят, а той има 100 000 последователи, той изкарва сигурно 100 000 лева на месец. Не, този човек не изкарва и 1000 лева на месец от този YouTube канал. Освен от време на време, като има спонсорирани видеа,
мога да изкарва от тях там 1000-2000 лева. Той пак си го сведил цената супер ниска, но това вече е въпрос на друго. Но той човека даже не може да изкара 1000 лева на месец от YouTube, а той тръгнал да купува апартамент за 1 цент, в това да ползва всеки мръсен трик, където никой от вас не може да го прави това. Ами то какъв е смисълът с това видео, нали? Това просто няма никакъв смисъл, просто по-добре го изтрий това видео. Сега да говорим малко за неговия подкаст. Подкаста му го е копирал едно към едно към неговия, от неговия любимия ютубър, който е станал подкастър H3. Той го копирал едно към едно и вместо да направи нещо оригинално, както правят истинските ютубъри, нали? И сега ще ви дам пример. Лю Лейдър, той от Unbox Therapy, той си направил подкаст Лю Лейдър. И оригиналното му при него е, че той титлата на подкаста, каквото написи кликбейта там, като си пуснеш подкаста, в първите 10 секунди говори за това. В смисъл, първата му дума почва да говори за това, където е кликбейтно в титлата. А Любомир Зечев копира H3, който вече е... Той е заминал той H3. Той вече не е релевантен. Той няма грам оригиналност да направи нещо оригинално, той Любомирчо. И копира едно по едно начина и по който кликбейтва. И това, че най-накрая, в последните 20 минути, говори за това, където е кликбейтно в титлата. Лил Лейтър направи подкаст, го направи по оригинален начин. В първите секунди почва веднага да говори за това, където кликбейтва, който вече не иска да слуша, да заминава. А не, Любомир, той знае, че поне така е направил H3, така и аз си успея. Ами, едва ли твоя подкаст има 11 000 абоната, ти никога и цял живот да го правиш този подкаст, няма да достигнеш на там, където H3 е днес. Ти това няма никога да го достигнеш, това ти обещавам. А толкова е смешно неговия подкаст, като гледа стари Роси, тя Роси толкова скучае в този подкаст. Той почва да говори за нещо, тя седи е така, гледа настрани. Толкова е неприятно там, толкова не е интересува на това. Ти си вкарал манекенка в подкаст за някакви YouTube драми, за някаква политика, тя въобще няма никакъв интерес към това. И са, то ясно си тя е там, защото тя още е там, нали? Тя в началото може би е помислил, че това е било нещо друго този подкаст. Но то ясно, че тя е още там, защото ти си едно скукало, такова, къде ти помага да скачеш на по-високо. Ти си едно скакало към нещо друго там. Тя самата го е казала в подкаста, че тя вече планира друг подкаст с някой друг. Но вие сега ще видите тук, аз сега би трябвало да съм показал някакви снимки с нейното лице, той като говори. Тя въобще не е там местото, манекенка да говори за такива неща. Тя иска да си направи подкаст за мейкоп, за някакви драми в Инстаграм, между манекенки и такива неща. А ти я вкарваш в някакви нелски драма, някакви нелт, нали, нелт, такъв... Нелт. Я вкараш такива неща, където няма никакъв интерес и ти не го виждаш отстрани, но всички нас, които гледаме, то просто половината от подкаста, тя седи е така и гледа, въобще няма никакъв интерес към твоите глупости. Ти си мислиш, че тя е новата Хила Клайн. Значи Хила Клайн и Роси са две съвсем различни неща. Значи тя на Хила Клайн и харесва тези неща, но не и се получават много, много добре. А Роси не ги харесва тези неща, но и се получават до някъде, но тя няма интерес към такива неща.
И после Любомир Зечев кара някаква друга манекенка в неговия подкаст. Ама ви са, те подкасти не са за манекенки, те са за нердове. Трябва да караш хора нердове. Не да караш някакви манекенки, които нямат никакъв интерес към това, а го ползват за скукало към нещо по-високо. Но ти нямаш против Любомир Зечев, защото ти си типа, който има приятелки. Ти си типа, който има 100 приятелки. Те са твоите приятелки. Ти, жените, за теб, те са приятелки. Ти виждаш в жена една приятелка, нали? Аз нямам приятелки. За мен жена не ми трябва приятелка жена. Аз жените ги ползвам за ебане. И затова се вижда, че ти завинаги ще бъдеш френдзоунд. Ти си типа, който е френдзоунд от 100 жени си френдзоунд. И даже приятелката ти го знае толкова добре, че тя не се притеснява грам, че правиш подкаст с някаква друга жена и правиш свалки. Тя ти познава много добре, че ти си типа, който е френдзоунд от всички жени. Ти мога Рози да отидеш да спиш при нея. Ти може тая другата манекенка, която покани, да отидеш да спиш с нея. Приятелката ти се е съвсем спокойна. Няма да има никакво притеснение, че нещо се случи. Защото тя те знае много добре, че ти си типа, който е френдзоунд от всички жени. Ти просто си човека френдзоунд и то си личи, нали, то ако ти беше голямия терикат, сваляш, такова, манекенки, това, онова, приятелката ти нямаше въобще да ти позволява това, или, нали, естествено да си тръгне или такова. Но тя те знае много добре, че ти си един нерд, един френдзоун нерд и това е. Твоето поведение е толкова неадекватно, смисъл, правиш някакви свалки, но то въобще не ти се получава. То изглежда толкова изкуствено, то просто си личи, че ти си типа, който събира приятелки в подмонето, да си имаш много приятелки и това да ти е, това ти е за теб, нали? Жените са приятелки. При мен жените са нещо друго, но всеки сам си решава. И това е, хора, това са част от нещата, които не ми харесват в Любомир Зечев. Има още хиляди неща, мога да продължавам така да говоря. Чао вечер, но нека го държиме, нали, кратко до някъде. И се надявам да ви хареса това видео. Лайквайте го това видео. И също така, не забравяйте това видео да го пускате на всички феновете на Любомир Зечев, на всички вашите приятели, за да достигнем максимален брой абонати. Нека да му покажем, че оригиналността, в което аз съм правил, има възвръщаемост и той да види, нали, както с хора като Чанов нагоре и напред, той за една година го надмина двойно, Чанов се надмине всичките български ютубери. Той това, където прави, е напълно оригинално. А такъв като Любомир Зечев да го оставим в миналото, както Тодор Живков е останат в миналото, нека такъв човек като Любомир Зечев да види, че мъзността и тъпите копирания и че това няма възвръщаемост. Ние не искаме такива неоригинални комунисти като Любомир Зечев в нашето YouTube пространство. И това е от мен, хора. Лайквайте това видео, ако ви хареса. Абонирайте, ако не сте абонирани. И нека да се деабонираме, да се unsubscribe-нем от Любомир Зечев, защото този човек, както ви доказах днеска, въобще не заслужава да бъде нещо голямо в YouTube. Той просто е един от те, където би трябвало да има 1000 на 2000 сабскрайбъри. И това е. Даже и толкова му е много. Чао от мене!